Здравейте, приятели, роднини и мили съседи! Ние, Сашо и Кунка, ви каним най-учтиво на рождения ден на нашия принц Васил. Денят на първия рожден ден на малкия принц Васил е 28 октомври 2023 г. в Северна Ирландия, в ресторант Португалския в Dungannon от 18 часа. За доброто ни настроение ще се погрижат звездите от оркестър Ирландия Бенд с Аргир Пилето, разбира се, и майстора на късия разказ Аско Певеца. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. С уважение, Сашо и Кунка.